България, то не го знам, краставич ли, краставица, корнишон ли, майка, гледай как се играе, гледай как се играе с топката. Контрол, контрол, вижте за какво става дума, ма гледай, ма аз съм обиколил целия свят с тази топка, бе, пичове, нямало футболисти, ти провели ли във Варна, провели ли в Бургас, провели ли в Плевен, Велико Търново, Сливен, Ямбол, Стара Загора, София, провели ли Перник, Пловдив, нямало футболисти. Само оправдание цял живот, бе. Цял живот оправдание, бе, братче. Нямало. Гледай за кой става дума. Гледай. Хора, казвам ви. Връщам се, взимам националния отбор. Те не иска, братче, седят на 7 метра, не могат да си подадат топката. И то коментатора, братче, вика, то как мина между двама. Тя топката се удари карамбол, тя минала между двама. Гледай какъв майстър, бе, братче, от ся. Гледай. Те всички си там, където са ли. И то какъв е там? Капитан, какъв капитан си, бе? Тя ръката му като солета, тая капитанска лента. Сега цял матч я дига. Ама иначе, майка, тутайровката сложена. Сложена тутайровката. Вижте ги моите двете капитански ленти. Не падат, не мърдат. Това е, майка. Вкарайте ги тия момчета, малко фитнеса. Вкарайте ги малко горе в гората да направят някой друг. Крос. Слабаци. И след матча питат вратаря, какво трябва да се подобри? Повече труд и дисциплина. Каква труд и дисциплина, бе, моето момче от центъра, че вкараха голове. Абе, майка, гледай, някой има ли ми да направи едно кафе, бе, братче? Тя тази топка няма да падне цял живот, бе. Цял живот аз държа рекорда на Гинес, майка. До кога, бе, майка? До кога, бе, питам аз? Айде, махайте се.